Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Антон Алексиев се интересува от политиката на Мерцедес по отношение на втория им пилот, тъй като според него тя е очевидна, пропускане на Ботас спрямо Хамилтън и в крайна сметка може би се търси по-скоро някакъв анализ на тази политика или оценка относно нейната, как да кажа, от една страна успешна реализация, от друга страна резултати. Мисля си, че в тази политика на действие спрямо Валтери Ботас при Мерцедес едва ли може да има някаква изненада. Да, за мен е съвсем логично да бъде Мерцедес организиран и в центъра на този отбор да бъде поставен Луис Хамилтън след всичко това, което виждаме през последните години. А от гледна точка на Валтери, факт е, че той самия в някаква степен предпостави своето място, на което се намира в момента, и с карането си, ако щете, и с отношението си след част от някои подобни инструкции, които получаваше и миналата година в Русия, и тази година в няколко състезания. Фактът, че той не изразяваше гласно несъгласие с едно или друго решение, което би могло да бъде по-добро за него, не е сигурно, че е факт. Факт е също така, че Валтери по един или по друг начин приемаше абсолютно безпрекословно всичко това, което предварително отбора залагаше като план. Но за мен това е в някаква степен и негов избор. Може би затова е перфектната двойка Хамилтън Ботас от гледна точка на отбора, от гледна точка на неговия успех, защото това е важното, което търси Тото Волф, което търси Мерцедес. Факт е също така, че на част от публиката това може би не харесва, но е... нещата са такива, каквито са. За мен единствения упрек в целият този набор от различни теми към Мерцедес и към Тото Волф е по-скоро свързан с опитите по един или по друг начин да бъде изтъкнато някакво пълно равноправие между пилотите, което фактически не е факт, и да бъде противопоставена една такава политика, едва ли не, на вижте ние колко равен шанс даваме на състезателите, което според мен е излишно. Не би трябвало да има подобен тип изобщо, как да кажа, отношение и някакъв тип изразяване, защото това не е съвсем честно, не е искрено, а не виждам и особени основания да бъде правено. Просто за мен е малко странно, но това е лично мое мнение, което, разбира се, не налагам на абсолютно никого. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.